снимам тихо. Здравейте хора, аз съм DJ Terror. И сега ще снимаме едно в едното между Slow Motion и Shepard. Той вече има това 2000 човек, какво е едно в едно, бе? Какъв е... толкова силен? Да, бе. Shepard ще загуби Лекен казвам. колаг е 40 FPS, ама нищо. Айде така. Сега е снимаме. Той е с готиния скин е Slow Motion. На версия Slow Motion. И то А фука. другия там е Shepard, който само направи комбо. Да, бе, той само бега, отли си, бе. Пълен мизерник! Бати, тъпата работа. Идвам да си видим на клипа. Да, слово лоша, а. DJ Terror е как? Кой го написа това, Да бе? е по-добре смут да идем, да не може да ми бяга, ама. Какво го правя? О, още един последовател на моя скин. Тук станахме трима братя. Трима братя. Тя да си направя едно скриншотче. Евента ми писал. Тъй. Аре, брат, остава Ми това. обясните защо снимам с 40 FPS, не знам. 42 FPS ми насича. Ще направим едно е така. Какво прави това, брат? Не ми изтичат чибаните ефекти, бе. Отли си, бе. За сега Slow Motion имам лека преднина така. О, Shepard с комбото му викат. Айде, дропни го, бе. Брат, бах ти тъпия, бе. Нема се бие тука. Това бах ти нуба. Силен би. Не, вижте се, бах. Shepard и Slow Motion. Викай го смут да идва. Нема да стои тук, бе, брат. Тук е това нуб, бе. Той не стои сейф зон. И ефект. Звука ми е много интересен. Право. Звука ми играе с хак. Аз му пише ефект, идва и смут, той ми вика, а не. Слушаш ли, Попе? Значи говорим там с Елчина, Мирата и още някакви и добавят Тазока. И той се ме пита какво правя аз там в дискусията. А право... То с звука беше как вчера. Беше шиван хак, брат, ама... Не успяхме да Ти го... Роби, какво се нервиш? Ще кажа с коса. Вика, че не е хака, всъщност е хак. Аре, стига, бе, брат, бе. Това му ли къв е, бе, брат? Ще го кнопна следващия път, да си знаеш. Не ще го кнопнем. Спорт. Брат, много ми лаги, бе. Как да такова по-малко качество, не знам. Ма с това съм 37 FPS и ми накъсва. Брат, ти нормален ли си, бе? Това бах ти нуба, бе. Ами Абе, гад, той излиза. имаш ли... Попе, сега къде ще ме ли хвана меч за елит? Той ми го даде на мене. Ага, окей. Ти използва ли си го? Ще го използвам, като не свърши работа. Той видя сейф зоната и ми пише аре. Какво аре, брат? Той не спря да бяга. Ма той е навънка. Навънка, допреди малко бех навънка, ако бехме на Warp Smooth, да съм го дропнал сигурно 3 пъти вече. Освен аз да му скочим и да го дропнем. Не дей, аз Аре, давай. Време Аз искам просто да снимам PvP-то. Не дей да Ще скача, снимаш дойде ще го килна. Не съм скочил. DJ Terror, ти видя ли си коментарите на клипа, бе? Какво са писали пак? Витор Геймър е коментирал, само той ще кажа. Я и видят те с ретарди. Ма снимаш ли още, бе, DJ Terror? Абе снимам тука, бе, как няма да снимам? Ого, Аре, бе, 120 те се съба, забиха. бойс, 120 съба. Те се забиха, бе. Ме точно кой е коментар. Ами аз ще кажа unsub. Да, Споса не е хелпър. Значи... Споса не е хелпър. И здравейте хора. Махнаха го. Защото не си върши работа. И как е на този пичага 2 в 1. 2 в 1, брат. Мовчи. това снимаш ли го, брат? О, да, идвам. В момента Shepard налага добре slow motion. Забавения каданс. Колела. Дай да го кнопна ли? Абе, DJ Terror, клипът ти много скапан. Чувам се като бот. Чули моя глас? Да. Брат, такива сте си на живо. Ето, дропнали го, бе. Не ме бият се тук. Готов е. На мене само много ми е смешно. И да, хора. Изи. Аре, бе. DJ Terror, Ба! Кнопни го. Бах ти бяга, бе, брат. Кнопни го. Павле,
Абе, аз стига, бе, брат, само си хъба плошенките. Ти нормален ли си, бе? Диджей Терора, нали искаш си прави поц? Аре, идвай. Какъв е то тук, бе? Не мога да видя ника барок 9-9. Диджей Терора, майка ти. Млъквай, че снимам клип в Еми, момента. Когато имаш Брат, няма споте. Как ще имаш плошени, като ти само ги пиеш и влизаш вътре, бе? Ще се биете ли още да знам, защото снимам? Ми, де да го знам. Питай го него. ще забавиш клипа малко, какво спра тук, те дам. Брат, аз знам как да го изрежа вече, мани. Дай му Шепард, дай му, ама не го бутай от урълда. То ми лагва, това не е урълда. къде са бити, бе, Шепър? Ей, намахитвайте, бе. Гошо, Той гошо. барок е тука. Да, той ще ме бутне от урал, да гледа какво става. Шепър, Диджей Терора, те има да ти се правят хилтки от снощи, бе. Не бе! Видя кой е, Ще бе, ме брат. трупне, бе! И двамата сте седили същи скинове. Абе, то с барок тим ли ми е, бе? Какво? Ти можеш да ми даш про 4 части. На мен О, не какви беха, бе? Ти нубърската работа, ей, закрием се. То не спира да бяга, бе. Чакай, с по ще ти ги дам, че сега снимам клип. Добре. Чакай да се пусна на 9. Портни го в хрома си и после да покаже координати. И той те е взел много пулс. Така ли? Бавам се с тебе, не виж. Ти на нормален си, брат, аз си метнах 3 плошенки, то го вкара в комбо, легове изяде. Легове. Ми, валек, Ще се биете ли още, бе? и ми не знам, питай го него. Пазни го и после пазни. Да, Ако вие си ми снимате писали, как правите две в едното, смисъл. Не бе, не, аз си диджей терор, само гледаме. Аз да снимам клип, нито един не съм хитнал нито веднъж. Те ме хитнаха, някой от тях ме хитна, сега ще кажа кой. Аз хитнах диджей терор с лука. Ще ни правите Шепард ме е с хитнал веднъж. Диджей Про Терора. ракета Ще 10 ни правиш едно в едно с попкорна. Про 4 каски Еза. или фуленч. Али диджей терор, за си ми. Пише ми, няма да бягам, ако имам пулс. Чакай да направя. Еми аз спирам клипа, евата. Де се. А по баро Ай, чао, YouTube! Не ми беше приятно. Кажете бъба на YouTube. На майка им путката YouTube. Не псувай сега.